Здравейте хора, аз съм Батъл Призъм и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Първият епизод от моя канал. Да. И така, почваме с плана в си. Тук има чест. Ще го оберем. И ще хвърлим. Ще хвърлим едно нещо и сега ще се върнем за едно малко нещо. Да, хора, върнахме се. Сега тук ще сложим брънка. Да, малко съм болен. Съжалявам за това. Не съм болен, а съм хремъв. И сега си бера дърво. Така. Отиваме за кокошка. Да, аз не мога да оцеля хора. Най-накрая перо. Yes! Така. Отиваме тук до крафтинга. Уха! Така. Правим си пръчки, правим секирка. Ще вземем за всеки случай крафтинга и малко книги. Ще не потребват. Ще ги вземем всичките. Сега отиваме да оберем църквата. Да му вземем кобълстона. Копаем. Така. Няма да вземем кобълстон за такова. За печка. Защото не ми трябва печката. Там, където взехме честа, има печка, две печки. Може да оберем може да оберем дървото, а не да търсим дърво. Така, вземаме тези печки и ще си направим инструменти. И така. Може да се направят въпросия форма. А сега ни трябват. Чакай да видя нещо. Опа. Дификултито ще го направим едно. Само през зомбита. Айде да се скучая. Ама ще ни трябва и храна. Защото бързо ще ни свършва. Преди тук има жито. Да го оберем. Да. Убей труд. Така. Копаме си, ние копаме. Сега
пътим дървета. Ние ще се берем доста дърво. Да, почнахме вече да отгоняваме. Да, тук има пропаст. Това го знам. Но няма. Да. Така. Ще съберем житото, защото нямаме никаква храна, пък ме с едно бутче. И ще седем си. А ние тук ще живеем, ма трябва да го светим. А на мен тук но не ми се осветява. Тук ще си светя моята къщичка. Не знам защо. Защото тук ще живеем. Така, -7 бутче и половинка сме. Имаме 15 житота за 5 хляба. И 1047 дърво сме събрали. Супер! Така, тук ще сложим книгите. Така. Сега ще си направим 5 хляба. Върших да щупя вратата. Така нахранихме се. Ще вземем още. What? Wow. Тип. Ако искате, нали, ако искате версията, на която аз играя, нали, линк, ще го има в описанието, както винаги. Играм 0.12.1.13. С това вместо моркови и картофи има битроутове, което е ряпа. Доста хляб ще имаме. Така. Клипчето ще е 10 минути дълго. Поне за сега. Може да ви кажа за какво. Значи, ще има по-дълги клипчета. И да, хора, това ще отхлепа. Дано ви харесал. Ако ви харесва, дайте палец нагоре и коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао!